Здравейте, твичери! Днес няма да ходим с Делин за риба. Закъсняхме за обедното калване. Еми, отиваме да правим дарение за ресторанта на Мартин, който храни бедните. Цяла зима ги храни и има нужда от хора, които му помагат, не само с пари, ами които купуват продукти и му ги носят. Обадихме му се на човека, каза ни къде да отидеме. Този клип няма да видите. Да ям зелена храна за 24 часа, бяла храна, червена храна за 48 часа. Еми, ще видите нещо по-полезно. Идеята беше да отидем да напазаруваме от Била, защото нали е много нашумява. Обаче Аделин го мързеше да направи тесен завой и се озовахме при конкуренцията. Не била там. Билата не била там и затова се паркирахме пред Лидъл. После по-късно отиваме при нашите приятели от The Meat Box, оттам ще вземеме месо и след това отиваме в ресторанта на Мартин. Останете с нас до края, не пропускайте нито една секунда от цялото това видео. И го споделете в каналите на други ютубъри. Сигурен съм, че силата на YouTube е много по-голяма от тази на телевизията и от това видео ще дойдат много повече хора ще се присъединят към каузата на Мартин, отколкото към телевизията. Нека да направим това възможно. Хайде, тръгваме! Според мен трябва още лук, бе. А, да бе, то не се слагате, няма правата учена и книга ни правата. Не учена и книга. Представи си супа за 100 човека. Аз ще сложа още лук. Въпреки, че той лук не ми каза. Сега ни чушки и морка. Слагай още. Пълни догоре. Това е малко аделински. А как малко, бе, ти лути си? Хора, ще станат оранжа. Ще станат оранжа и от каротин. Ай, ти си един. Не, абе, чушки. Е, това са чушки на цената на белото. Право, вземем касетката. Моя. Ти лук си така късетка си урел 80 лет. То се слага по-малко, те няма им правят пълнени чушки на хората, не супаш им правят. Чи само тия ще стигне. Кои бе? Това по една чушка супата по принцип. Абе, човек, значи иска чушки. Аделин, взе и хляб. Аз след малко ще звънна на Миро от готвене за начинаещи да го питам дали червени чушки са подходящи за суп. Това е ютубър, готвач. Те повече червените зелените са за... Еми, Шона каза, ми добре, дай ще сложиме и червени чушки. Какъв то Макданоз, бе, брат? Мутирал, бе, че кът здравец. Това е някакъв гръцки. Не, италиански. Био. А, ело, звъни Миро от готвене за начинаеш. Само секунда. Ао, Миро. Да? Абе, нещо по твоята специалност. Ще готвиме супа, обаче представи си супа, брат, за 100 човека. За един ресторант за Мартин, ако си гледал предаването, храни бедните и събираме тук зеленчуци, ми казва Зен. За супа, обаче не знаем какви чушки. Червени, по-добре. Червени, значи момчето беше право, а ние взехме 5 кила зелени. Не, червените по-хлопко задават. В момента това и зелените не е проблем. Да, добре. Еми, връщаме част зелените тогава, да, част от зелените взимаме. Ок, мерси, брато. Айде ще чуваме, направим някой ден клип заедно. Айде, чао. Айде. Значи, Аделин ще слушаме за супата. Аделин готви, нормално. Кафе с какао в ръкен, а? Колко бройки? Колко бройки са, веро? 28 вафли. Един екс, 5 пакета, точно. Не съм убеден, че и за себе читай. Хоро си мислят, че имаме някакво скрано африканско село. Напишете долу в коментарите, искате ли да заредим такава количка за нас и да отидем един месец на острова в Козлодуй, на острова на прасета. Аделин се е набил. И да ставаме ние прасета. Ама точно като пуснат комарите. Ма те са супер малки в сравнение с тия дет бяха преди. Не са като турбичките на Бил. Ето и жената си носи от Била, а ние с тия малките. Аделина, хек ли играеш? Чисто нова камера беше. Всичко добро. Лек ден. Доста доволно напазарувахме, сега отиваме за мръвката.
Значи, три карака чантички и побираха всичко, а ние дадохме 100 лева за турбички. Здрасти, как е? Добре, малко съм мръсен, извинявай. Пак ли? Кифтенца ли правиш? Е, наденички сега. А, наденички, я виждам праси и тук. Знаеш какво ядохме ние на това? Е, тия телешките бургери ги ядохме ние от Black Angus. Е, тия. Тук е точно като за мен, ки си тия зеленчуци, дед ме води са. Охо, как си е? Здрасти. Здрасти. Как е? Всичко е много. Приятно. Мира съм аз. Сад, това са нещата, е? Уха, добре, то само яко пилет. Пилета, да. Ние взехме човек 4, 5, 6 кила лук, 7, 8 кила чушки за супа. Той вика колко човека, викаме пътес, като са 100 човека. Ти си приготвил 15 кила месо, като гледам. 6 пилета. Те си 15 кила месо. Екстра, супер, мерси много. Звъня. Миро, готвене начинаеш, ще го питаме какви чушки я вземе за суп. Червени или зелени? Вие в кифтета какви слагат? Червени. Червени. Давай, той това каза, че са по-добър робат. Това ще ми се взема нещо като за мен. Ние сега правим мергеза. Тия са правени даже. Чудесно чуризото и мергеза. Ще разбанете... Кое е чуризото, кое е? Е, това е чуризото. А, е, да? Ето искам, аз да изглежа ми симпатично. Това е мергеза. Да, ми може да е така до 3 такива, до 3 такива. А, и от тая наденица, де ти какво ми даде? Бабек? Бабек, ама само че утре ще дойде. Тя ми даде на мене тогава от тия наденички. Аз за Делин, нали така? Това за Делин. Това е на диета, момчето. Да, да. Талил си, честно. Ама на местна. На местна? Не бе, само месо, бе. Сериозно, това беше диета. Салати и месо. Ма как си казваше? По принцип е ползувал, това аз не го спазвам съвсем условно как трябва. Айде, чао! Благодаря, чао, че подкрепихте каузата. Месото ще е повече от зеленчуците. Супер много благодарим на пичовете от The Meat Box, които направо се разцепиха, дадоха 15 кила. Една го донесох до колата. Да. Мос, имаш лайф как някой катастрофира в нас. А ние продължаваме до следващата точка. Опа, пак паднаха тук някакви примамки за риболов. Да, този клип няма да е много риболов. Не знам дали забелязах. Да, изрежи бентлито. Чай снимам как минаваме бентлито. Минахме го, брат. Особено като е спрял. Особено като е спрял. Направо го скъсахме на старт. BMW-то си е BMW дори и зимата. Нищо няма сняг. Днес качетох един вид и казал като назимаш съложение за тебе. И тя, добре бе, ти няма ли вече се жениш за мене? Ето това взима ли? Това взима, да. Това много се хили като го чух и аз. Тротинетка, джия, сгази го. Тия с тротинетките най-ги мрази като тебе такива. Тупни го с това с тротинетка. Той те разтървява да го удариш като го видиш така у средата на пътя как се разхожда. И готово тейкауей да му вземе и неговото яде. За нас. Трябва да ги вербувам Takeaway следващия път да станат спонсори и те да дарят храна. Пристигнахме до ресторанта, сега отиваме да разтоварваме, но първо да се видим със собственика да ни каже къде е, какво що. Значи това е първоначалната подготовка. Да. За всички ще има супи. Има и основно. Да. Значи супът е от моркови. А, това е същата, която ние си поръчихме и ядохме. Тя беше много хубава. Така. Картофи и печени кюфтета. Да. За всеки има по 2 кюфтета. 5-5 кюфтета са. Общо са изпечени 300 кюфтета. Хляб, мандарини, ябълки, баница и вафли. Да. Това е менюто за днеска на всеки от нуждаещите се. И в момента се започва да се снимат порции. Къде бягате ти? Така, това е един от моя персонал, един човек. И почваме да пълним пликчета за всички хора, които към 3:15 вече ще бъдат над 120-30 души. Да, ние горе-долу за 100 си мислехме, че ще направим поне една супа. Така, това е. То наистина мащабите са огромни. Мащабите са доста голями. Има още 2 тави картофи.
Общото това е, което правим аз и моя екип за тези хора. И кампания Подай ръка. Да, добре. А хората, които искат да ви подкрепят, как могат да го направят? Хората, които искат да ни подкрепят, могат да се обадят на телефон 0879-090906, търсят мен Мартин Мартинов. И или могат като доброволци, идват при нас на место, белят картофи, моркови, лук, режат се или зеле, зависи какво ще готвиме. Другия вариант е като дарители. Или са закупени от тях продукти. Като направихме ние всъщност. Да, с предварителна поговорка с мене какво да. Ще ни бъде необходимо. Или идват на место в заведението, казват какъв е техния бюджет. И заедно даваме поръчка на фирма, която ще достави продуктите в заведението. Да, аз това не го бях разбрал предавно. Понеже цените в фирмите, да. Които работим, са доста по-ниски от цените в веригите. Голямите вериги, примерно, има голяма разлика. Тоест, ние както случая пилешкото, нали, ни е дарение и на нас, но ако ние купим пилешко за 6 лева килограма, аз при вас вземам до 20-60 кг. Вие вземете 3 кг за така, парите. Тоест, които... тези фирми е много по-изгодно и се взимат повече продукти, отколкото... Да, което ние не знаехме, да, иначе това ще е супер. Да, това е полезна информация. Пожелавам на всички ваши последователи здраве, щастие и повече късмет. Благодаря. Сигурен съм, че доста хора от YouTube ще се включат, както дойдоха от телевизията, от Карбовски. Съм сигурен, че много повече ще дойдат и от YouTube. Да. От колегите влогери. Сега се почва да се раздава яденето. Да, хората, които чакат отвън, повечето са... Т.е. има от всякакви възрасти, от 30 до 80 години, има от 80 годишни баби, което е наистина доста трагично. Ево на Мартин за инициативата, която е поел. Вика, тия, които познавам, вика моята история, нали? Ама пропих и той се. Бил бездомен. Да, в последствие, нали? Да. И вика, пропих се, на хазарт си проиграх апартамента, проиграх такова, вика, дъщеря ми вече не иска да погледне, жена ми, нали, ме остави. Да. И вика, обаче, аз вика съм се озлобил, я вика към хората, защото виждам хората какви са, нали? Вика, никой не ще да ти даде, никой не ще е такова, всеки те подрича, нали? Да. Дрън-дрън, обаче, вика, си заслужава, нали? Заслужаваме си съдбата, нали, колкото и грозно звучи. И аз такъв супер си изумих, защото той беше, нали, изпитан. А как го намерих всъщност? Той някакъв... Продавах... Той какво е работил преди? Еми, оценител там на картина, изкуство някакво. Да, интелигентен човек. Добре, социализма. Еми да, каза, че има много пари всичко. Ага. И както е, намерих, намирах пари. В смисъл такива стотинки, жълти стотинки, всеки ден в кош такова за цигари. Където да. Са кошчета, там пред будка за алкохол и цигари бачках и постоянно всяка вечер намирам по една шепа стотинки жълти изхвърлени в кофти. Викаме, бас, някой си ридва милионер и фърля всеки ден някакви стотинки, е така от джоба си ги вади и ги фърля където на вечето. И почнах да гледам, там имаше камера и почнах да гледам какво се случва и долу виждам, че всеки път това минава, нали? Ама не виждам как хвърля. Гледам, че е шо хвърля, ама не виждам, защото камерата да. Е кадна. И накрая се казва, че това фърля пари, аз после викам, казвам се, къде, ти ли хвърляш пари, такова. Не ми се броят, аз вика, добре, бе, как му пари да фърляш, нали? Смисъл, ти нямаш пари. Той вика, ма на мен не ми трябва пари, вика, парите са средства. Вика, аз прося, нали, някой ми даде цигара, някой ми даде пиене. А, ти си ги редиш. Аз си ги боля. Първо са бездомните. И след това? След това ти като има къде да живеят. Чуете ли къде, че търсят осветител, аз съм такъв и осветител. Има сток. С катани. Това Корадо Катани, тоя сериал? Да, бе. Октопод. Да, бе, 95-та година. Ти снимал с Корадо Катани. Стига. Честно ти казвам, бе. Няма да. Бях първо, бех такъв охрана. Да. После ме викнаха, където е след оператора, осветител италианец. Да. Филмът беше 3 месеца. Това беше последния филм, вече като пенсионер. Тога? С Ван Дам имам пак някакъв филм. Ван Дам. Той е много капризен актьор, Ван Дам. Той е бългиец. И тия хора са по 200 лева пенсии, лекарство ли да купи, какво да направи? Или парно.
як човек преди малко мина. Такъв вика вратленца, нали, никога не стигайте до тук, ава баба, и аз го питам, нали, добре бе, как стигна до тук, нали, защото си възпитан, интелигентен. Още малко и... И той, нали, такъв вика, ми, нали, аз вика, стигнах, вика, днеска си тука, утре вика си долу, вика, не знаеш как си, и обяснява, нали, как бил имал пари, такова някаква сделка почва да прави. Да. И търговска сделка, и си залага апартамента, нали, обаче нещо го подхлъзва там за сделката и пропада. И той почна, не може да си плаща главницата там по кредита, да. И му взимат апартамента и го изгонат, и сега е в някакво общежитие там в Захарна фабрика, къде ти разправя, че съм ходил. Да, е там в общежитията и там живее. Вика, това и е с така... апартамента, като са му взели, е на да, и е на улицата такъв и разправя, нали, вика, не си позволяйте никога, нали, да стигате до тук. Такова, вика, глада е страшна работа. Да. Никой не е застрахован. Никой, да, никой не е застрахован, че няма някой ден да дойде да се нареди тук при Мартин, така че помагайте докато можете. Ай, чао. Всичко добро. Тръгваме ние. Чао и живи и здрави. Чао. Видяхте за какво стана въпрос. Тук има абсолютно всякакви хора с много различни съдби, включително и хора като нас и вас, които банката им взима апартамента, бизнеса им фалира и се озовават тук. Така че всеки, едва ли не всеки може да го стигне тази съдба, така че е хубаво да помогнете и вие. Долу ще оставя Facebook страницата на Мартин, там може да се свържете с него и нека покажем, че YouTube е станало по-голяма сила, отколкото националните телевизии. Ти, Аделина, ще кажеш ли нещо за изпроводяк? И аз ще кажа, че ела за такива хора като Мартин, като разни доброволци, които да даряват средства, даряват продукти, защото добрината е нещо, което е незаменимо. Но тези хора разчитат на това, което прави Мартин, дано има и други хора като него и да продължат тази инициатива, дано има хора, които даряват на хора като Мартин, защото иначе той сам надали ще успее да смогне във времето и да продължи тази инициатива. Всъщност това, което сме направили, ние дори не е и капка в морето, но въпросът е да се помага на такива хора, които са поели инициатива. Също както го правим ние при зарибяването, когато видим, че някой реши да пази дадена река или да зариби с риби, се включваме и там по какъвто начин можем. Дали с пари, дали с пренасяне на риби или по някакъв друг начин. Общо взето това, когато някой се нагърби с такава тежест, нали, която първо, че му извън от задълженията и така нататък, е хубаво да се подкрепя, да усеща, че има някакъв смисъл да прави това, което прави, като го подкрепят повече хора и той ще го прави с още по-голям ентусиазъм. Защото примерно Мартин сега каза, че от началото на януари са спрели да идват покупки. И да, каза, че там след Карбовски общо взето. Да, е след празниците общо взето, нали, както винаги става, по Коледа всички даряват и след всички това... Всички сме добри само по Коледа, по-късно, да. След това всички забравяме, че... То е верно, че януари и февруари сме 0 до марта, ма, и това е верно, ама все пак, дет се вика... Хората и ядат и тогава. Да. Надявам се този клип да ви е харесал. Споделете го в коментарите и предизвикайте други ютубъри и да видим какво може да направим ние хората от YouTube. Хайде, чао и до скоро!